Güzel yârim, güzelsin güzel, güzel yârim.
düşmanlar patlasın, kıskananlar çatlasın. Düşmanlar patlasın, kıskananlar çatlasın. Menemenin güzeli, ezilenin şu karı. Güzelsin güzel, güzel yârim. Güzelsin güzel, güzel yârim. Gamzeli yârim, güzel yârim. Hayatımın anlamı yârim. Gamzeli yârim, güzel yârim. Hayatımın anlamı yârim.
Ако има да ми не разбери, ако има сметки не
now available on iTunes. Yeah, now I ain't trying to be funny, funny. You know me, I keep it low like gole gole. But look, mommy, you sweet like honey, honey. So how you really be expecting me to holy, holy? You know I'm kidding with you, but it's just jokes. I know we gon' take some time to adjust, folks. Baby, just know, read you inside me. I don't mind the fact you gotta hide me. Now available on iTunes. Yeah.
غربت اعمل هيك تاخدني ليك وبموت عليك ما بعرفش اللي عم يسحرني هيك لمست ايديك ضحكت عينيك حسيت بقربك بالامان صرت بزمان Thank you.
Да. Аз тук който да ни повярвате. Аз! Ние трябва да тук на римата. Ай, Тома. Айде. Айде. Бой, Канта! Едно, две, три, четири! Помощ искаш ли? Помощ? Нещо да търсим ли? Прибир го да не са... Поправка на часовник. Еми... Къде е маската? Знам. Значи кога не е. Обаде! Ние сме вече, нали? Не знаме и при вас, що има ти да не е проблема, нали? Кой спи? Кой спи? Айде, ако трябва, тука ли сме? Дайте малко тишина, когато може да спът, 12 часа. Аз нямам брат, че трябва да спи. Ти не шука глава, ай бе. Без 10 е нещо. Започи в пяс. Тази вечер ще имаш възможност. Чакаме ли още някой? Чакаме, ама. Мога ли кой? Ай, да. Докато ги чакаме, заповядайте там. Тук е мокрия бюфет, аз сега ще ги обслужа, ще ги чакаме. След това шампанско ще вдигнем една на здравица. Да. Който е с много мъчкаеми материи, може и прав да стои. Ама ви не сте, нали? Ами не е проблем. Релативно ти е проблем, да. Може да кажа, бе? Може, елайте за малко. Взимайте си всичко. Елайте тук всички. Елайте за малко. Нека всички си съберем. Не така, пак на алкохола на брага. Хайде до среща. А, така. Да, така. Значи от целият клас. Да. Това. Букетът да съм по-добре, и като говориш си добре. Искам да го... Браво, Гале! Ще ми пада с моите на браво! Не съм го виждал. Години наред са ми парите изненади. Това е поредната. Започвам с нея. От тук да почна. Да? Колко обаче ни чути? Заповядайте. С много любов от любимия 12-я. Кои са 12-я? Кои са 12-я? Най-добрите! Отличниците! Правилно. Образните ще се заска. Девятки. Тишина. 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 Сила. Барабани. Къде е, че госпожа направо? Ефекти може да стои. Но тока тя красива покорна, но не дава със себе да го скъсам. Барабани му, да. Може и рот. Коц, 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 понеже сте толкова нежна и красива. Да ми познавате, ма. Добре го познавате. Не е красива колкото. Много е красиво. Кучата е по-красива. Много, много благодаря. И аз знам, че сърца, тези сърца наистина са от сърце. Благодаря ви много. Браво! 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 Спомен, който завинаги остава. Сърцата в сърцето ми. Хайде да не бе. Ама и тук ли да разпаковам? Да, още ли? Дръпни сърца. От тук? Да. Дърпам. Да, късайте госпожо. Смело, смело, смело. Смело завърти! Беше го скъсала клапата. Не бе, не бе. Лека пистолета. Сам може да го обърдиш. Но обратно. Може да го обърдиме. Приятно. Е, знаете, че имам афинитет към изкуството. Може да го видя. Да, може да го видя. Момент. Ти, защото ти можеш да го спаси. Тежи ли? Тежи, тежи, госпожа, не го тежи. Не, не го дигай тук. Не, не, аз внимавам да не го щупя. Надявам се да ви е харесало много.
понеже си толкова мъничка и сладичка. Мерси. И е огромен подарък и много трудно го държа в момента. Много сте ни нежна и се надявам да ви харесам. Да не е закъснява, да звънни ме, брат. Там не звънни. Къде звънни? Ще го отворим. Някакво чара фурна е. Да, седно. Госпожа, има да бъдам. Дай си да прочета. Чай, чай, ще го. Моля, едва ли има достатъчно силни думи, с които да изразим цялата си благодарност към вас. Ние направихме своите първи крачки, стръмния път на живота, водени от вашата всеотдайност и търпение. А всички знаем колко важни са първите стъпки в живота на всеки човек. Продължи да го четеш. Айде, продължи. А всички знаем колко важни са първите стъпки в живота на всеки човек. Благодарим ви, че ни поведохте. Благодарим ви, че ни научихте да бъдем умни и добри. Благодарим ви за цялата нежност, сила и знания, които вдахте в детските ни мечти. Благодарим ви, че повярвахте в нас. Дано и ние сме оставили поне малка част от нас във вашето голямо сърце. Обичаме ви и сме много горди, че всеки път, когато се спомним за нашите първи крачки, вашият образ ще грее пред нас. Браво! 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 Благодаря да, ви, майка. Много, много ви обичам и много ще ми липсват. Няма се наложи. Немалко нещо сте оставили, много. Сега, нека. Хайде са, ние са коли. Хайде по едно шампанско, да видим една на здравица от своя страна. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ще помоля тук да вземете по една чаша за шампанско, което. Стига с мъжки, бе, брат! Коя чаша не е пусна? Ето да сам там момчето. Кой каза? Едно! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Девет! Десет! И двайсет! Дванайсет! Нека да си... Нека да си обещаем да не се забравяме и отново да се срещаме през годините. Много успехи и победи ви желая на добър час, на здраве! Благодаря! Аз обещавам! Ще сме на гости. Здраве! Здраве! Добър клас е с нас, госпожо! И Позвърваме. 9, 10, 11, 12, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Излезна е от натокана, по-натокана на тати сладката в десятката. Такова тяло, чуке, чуке, чуке тя. На тати малката, по-бързалката, ще ме пуснеш ти, може, ама надали. Аз съм парти звяр, търсиш си газар, намери. Jale, jale, iskam te, jale, jale, vlubih se, jale, jale.
Изгубили железен бях. Коя си и защо си ми в леглото? Не те познах, бе, нямаш грим, защото Джалака Бока, Джалака Бока, Джалака Бока Турба. Джалака Бока, Джалака Бока, Джалака Бока Турба. Джале, Джале, искам те, Джале, Джале, люби все. Джале, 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 взимам те, у мене изгуби все. Джале, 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 Джале.
възпитание, в нетрезво състояние, пак главата ти за окраса е и се носиш пак по масите. Понеделник е некъв паленат, в работата пак гледаш гад, гад. Много ти се спи, цепите глава и си мислиш за това. Петък, събота, неделя, в тая дискотека пак ще се заселя.